С тържествена церемония беше открит научно-изследователски кампус по мехатроника и чисти технологии, в който екип от учени ще работи с ново и модерно оборудване. Защото това не беше лек проект нито за екипа за управление, нито за участниците чрез научните лаборатории. Отнася се не само за нашия кампус, а за всички участващи в този голям проект. Но накрая ние имаме резултат. Общо взето резултата е нещо, което ни е водило крайния резултат през цялото това време и той е постигнат. Това е поредна стъпка от голямата инициатива за изграждане на центрове за върхови постижения и хубаво е, че във времето всички предвидени лабораторни комплекси се изграждат, т.е. вижда се една устойчивост. За Софийския университет това безспорно е придобивка, защото колегите, които знаят какво представляваше тази сграда, действително кампус Лозенец се оформя като един модерен европейски кампус, което дава съвършено различна визия и ни нарежда в посоките на съвременния свят в челните търсения. Близо 30 учени от Софийския университет ще бъдат част от разработването на чисти технологии. Могат да се съчетаят чисти научни изследвания, фундаментални, които са провокирани от любопитството на изследователя, да се съчетаят с такива, които носят директна полза. Кампусът представлява модерна база, която може да бъде използвана за подпомагане на бизнеса с иновации за развитие на кръгова икономика и ниско въглеродно производство. Материалите, които използваме, трябва да са първо получени по един екологичен начин, второ, самото производство не замърсява, трето, самите те трябва да са неизчерпаеми или поне изчерпването им бъде през много години. След това продукта, до който стигаме, трябва да не е високо енергоемък. Васил Георгиев е един от младите изследователи в кампуса. Обект на неговите изследвания са материали за топлоизолация на сгради. Разработваме различни твърдофазни пени, предимно циментови и гипсови, които представляват строителни материали, да са възможно с най-ниска плътност, за да бъдат леки и съответно да имат много добра механична здравина. В нашата лаборатория слагаме различни добавки, с които можем да увеличим здравината, съответно плътността да остане ниска и да са добри топлоизолационни материали. С тази машина провеждаме различните изследвания, като практически ние смачкваме пробите и определяме каква е необходимата сила това да се случи. Сред целите на проекта е подготовката на млади изследователи в приоритетни за страната области, като кръговата икономика, социалното развитие, здравето и околната среда.